Готови ли сте да ви запозная с част от нашите крави? Ето това е кравата Лила. Преди няколко години един джамбазин пристигна на моята ферма и ме попита дали имам мъжки телета с окалчета за продаване. Казах му, че имам. И продадах му едно теле. В момента, в който отваря багажника, тази сладорана я виждам как се ококорила, вързана с сизал за краката и ми вика му. И му викам, приятелю, какво е това животно? Това е, вика, кръстоска между черно шарено говедо и симентал. То си личи, че е единствената крава, която не е чистопородна, всичко друго е черен холштайн. И му казвам, добре, дай да измислим нещо. Това животно е много красиво, много сладичко, не трябва да ходи за клане, плюс това е женско. Едно време комунистите ни даваха женски телета да са колат. Има ли са къл хората? И той казва ми, добре, дай ми 100 лева и го вземи. Ето я. Вече 4-та или 5-та година е в нашата ферма и дава най-невероятното млеко на света. Засечили сме я с масеност около 7. Има индивидуални животни, които понякога дават такива ненормални масености. Тя е една от тях. Баща ми прави кисело мляко от нея, което е за негови приятели. Става невероятно.